Начало! Започвай. Пепи, аз за тебе мисля, че си много сладък, много вкусен, много готин. Мисля, че който си стане гадже с тебе няма да съжалява. И мисля, че имаш прекрасен бъбрек. Давай сега да ти. Ей. Значи, Вили ми е любимото животно. Вили е много добро другарче. О, колко мило! Всяка сутрин ми дават закуска. О, за мене, Еми да, това е добре. Добре, аз му харесвам жлъчката. Не се смей. Жучка, момче. Жлъчката ти харесва. Добре. Също така ми е много любим цветът на ушната лука. О, колко мило. Много ми е любим. Дай да сега си цигата. Това не е за изпускане. Ма тази верно ти бизах много, не виждам сега.